Веждите са рамката на окото, но не всяка жена знае как да ги подчертае. Три са мисловните линии, които определят формата на веждите. От ръбчето на носа през вътрешната част на окото до началото им. От ръбчето на носа през центъра на окото до най-високата им част. И от ръбчето на носа през външния ъгъл на окото до техният край. Водещ за цветът на веждите е цветът на косата, затова се постарайте максимално да съвпадат. За оптимален резултат използваме няколко продукта. За плътност попълваме с сенки, сресваме с чечеца посока отдолу нагоре, а за повдигащ ефект поставяме светоотразяващи сенки точно под най-високата им част. Често срещана грешка в моята практика е, че много дами искат да направят веждите си напълно еднакви. Това е ненужно, тъй като двете половини на човешкото лице по природа не са симетрични. Подчертайте естествената им форма. За да избегнете грешки при оформяне на веждите си, използвайте бял молив, за да обезцветите ненужното. Ако резултата ви допада, действайте